правиш? Бебе, какво да ти кажа, леле, да започваме с моя човек, пак наточваме. Атентатите казаха ся, да убиха ги. Какво да направя аз от това? Наказаха ги. Да бе, брат ми, ся започвам, нали така? Аз да те ба в газа, ха-ха, с доби бе, геца, нали така? 9 и Париж, ела сега ни виж. Сега влиза тук историята, пак зелената дама, атентатите. Аз тебе терориста ще те фана, Калашников ми изкарваш тука на република и се правиш тука, братни, ашата изнасиля с пищака, защото Ицко Газара е с отака, а нас комачака тука с найката кака е и не може да се спрем. Само се ме гледаш, не прем мен, когато искаме ще се мажем в ритъма. Да бе, брат ми, ритъма сега го фащаш в ръка. Искаш да стискаш това, което сега да, няма какво да ти кажат за това, нали така? Лапай под вода, лапай под вода, бебе, да. Лапай под вода, бебе, къде отиваш ти? Не знаеш за това, за никъде боли, нали? 9 брат ми, ела да видиш точно ти. Нахсто и отгоре ми, лапай точно ти. Без обороти ще пием от сладките компоти, а на тебе музика ти, дали главата работи и пак чуваме някакви си терористи обороти, много тука беми, да, и не може да се спреми, ние сме в Париж сега, тука си имам хашиша, тебе ще те намириша и където си, аз искам да те аз фиша, да, дай ми фиш,